Тялото ми е на границата сега. Този път не мога да се боря. Чувствам как светлината грее върху лицето ми. Разочаровах ли те? Ще ме пуснат ли все пак, ако премина границата? Седни, но предпочитам да не си тук, за да видиш това, което може да е моята крайна форма. Дръж красивите си очи на курс, запази спомените за това кой бях преди. За това остани с мен, защото тялото ми е на границата сега. Този път не мога да се боря. Чувствам как светлината грее върху лицето ми. Разочаровах ли те? Ще ме пуснат ли все пак, ако премина границата? Честно казано, мислех, че бях напълно подготвен за пътя, който ме очаква. Дръж красивите си очи на курс. Предполагам, че никога преди не съм се изправил пред страховете си. Затова остани с мен, защото затова остани с мен, защото моля те, не ги оставяй да ме видят. Със сигурност няма какво повече да опитам. Усещам светлината да грее върху лицето ми. Разочаровах ли те? Ще ме пуснат ли все пак отвъд, ако премина границата? Ако премина границата, ако премина границата.